Dynamite, there was never gray and black and white. There was never wrong till there was right. Feeling the ball or heart to leave. Seeing all the roads to circling. Putting in a place I'm working in. Turning in the best I've done it. My patience is waiting. Is this entertaining? Our patience is waiting. Is this entertaining? From the city, yeah, you know. We're losing all control. Is this magic in my bones? Got this feeling in my soul. Go ahead and do it so. Is this magic in my bones? Got this feeling, yeah, you know. We're losing all control. Is this magic in my bones? Got this feeling in my soul. Go ahead and do it so. Is this magic in my bones? Добър вечер, сладури. Аз съм педикюрен, военен маникюрист. Викат ми черната пума, защото ходя грациозно, траскам гръбчетата с ногти и лапам ръвки. Да. Много смешно е това, което каза. Между другото, докато чаках така да вляза в студиото си, така позаприказвахме с Боци Султарийски. Голям сладур с голям микрофон. Питаме, вика, полковник Кюрев, бил ли си на Майорка? Викам, на Майорка не съм, но съм бил под майор много пъти. И така се посмяхме на този хумор. Така, сега е време да поканим в студиото генерала на хумора, водещият на шоуто Иво Сиромахов. Вечерното шоу започва с прекрасните момичета от балет Магаданс и талантите Куку Бенд. Добър вечер, уважаеми зрители! Днес най-после всички ние получихме отговор на вечния въпрос на Слави Трифонов: какво става в държавата? И отговорът е: нищо не става. Вижте защо. Тошко Йорданов към протестиращите лекари: ако не работите тук, ще вкараме специалисти от други държави, които ще са щастливи на $500. Това е казал председателя на парламентарната група на Има такъв народ на лекари специализанти. Сега трябва да отбележим, че Тошко веднага се извини, каза, че не бил разбран, обаче все пак остават няколко въпроса. Първо, какво изобщо прави на заседание на Комисията по здравеопазване Тошко Йорданов? Стария лечител, хомеопат, чекръкчия, диетолог и анестезиолог доктор Тошко седнал да обяснява на младите лекари къде да работят и за колко пари. И второ, щом е така, що да не вземем да си внесем и депутати, които ще работят за $500 на месец. Със сигурност ще вършат повече работа от тия безхаберници. Драги Тошко, господин депутат, без политици държавата може, но без лекари няма да можете. Все някой ще трябва да обикаля леглата ви, когато дойде денят, в който болестите неизбежно ще ви повалят. Така че внимавайте с тия изцепки. Но, за да не бъда голословен, ще ви прочета какво всъщност представлява българската политика. Днес открих най-точното определение в една мъдра книга от един известен автор и сега ще ви го прочета. Слушайте внимателно. Българската политическа класа е скопена. Тук в политиката влизат хора, които на друго място не стават за нищо. Голямата част от тях са меркантилни, дребни душици и искат да печелят от това, че са депутати или са в някое министерство или са в общината. Те така ще искат, разбира се, какво да правят друго.
Хората трябва да решават и най-после да разберат, че всичко зависи от тях, а не да избират някакви депутати и след това депутатите да се превръщат недосегаеми, защото не са такива. Край на цитата. Кой мислите е автор на тези мъдри слова, уважаеми зрители? Кой е дал това точно определение на българската политическа класа? Той е, неговото име е Слави Трифонов. Ще си оставя книгата тук, защото може да ми се наложи още до някой мъдър цитат да прибегна, който да ни обясни политическата ситуация. Уважаеми зрители, Шенген не можа да премахне етапите към Гърция в разгара на лятото, защото се оказа, че на недовършената магистрала Струма изобщо не и дреме за Шенген. Вижте обаче, кое друго може да спре българите, въвеждат нови такси за туристите в Гърция. Какви са тези такси? Как реагират туристите и какво друго се случва в южната ни съседка? Сега ще попитам един наш голям приятел от Гърция, бившия министър-председател Алексис Ципрас. Страхотни сте тук. Много ми е драго. Да, на тебе. Как сте го Ципрас? Калиспера, в това шоу се чувствам като на Олимп, заобиколен от богове. Кои богове? Богове на джаза и цалгата. Май сте голям фен на Кукубен. Не. Димек, да. Особено голям фен съм на маестрото. Той е абсолютен грек. Преди малко слушателите го питаха, ще ни дигнеш ли заплатите? Да. Той се хвана за сърцето, почне да вика охи, вика браво. Те много да ни питат, да не вземат да има внос на музиканти. Внос на музиканти, сега всичко е на $500 вече. Не питат такива неща, да. Макар, че за нашия стандарт на 7-8 $500 си е добра заплата. Това е добре платени хора. Какво се занимавате, откакто не сте вече активно в политика? Сега съм консултант, консултирам телефонни измамници. Как така телефонни измамници? Така, много ме търсят. Откакто излъгах една немска баба да хвърли 100 милиарда евро. Така, баба Меркел, знаете, нали? Баба Меркел? Всички ми сината хвърли, така. През балкона? През балкона ги хвърли. 100 милиарда евро. Да, не стига, да, и така. И съм уважаван съм в тези. Добре, като имате 100 милиарда евро, защо трябва да въвеждате сега и туристически такси? Как защо? За Кинтос. Сещате ли се? За Кинтос. Усещам, че сте срещнали Боби Пешев, докато сте не, Демек, да. Той вика, Ципрас, с тия по-високи такси за островите, яко го втасосхте. Какво? С тия по-високи такси, яко го втасосхте. Разбираш ли? Това въобще не го разбрах. Кажете повече подробности сега за таксите. Оставете тия пешегизми, моля ви се. Добре, започваме от таксите за круизните кораби, които спират по островите. Да. Даже на Санторини, както и на Миконос, вече му викаме острова на съкровищата. Защо? Защото събираме по 20 евро от пътник, който стъпи на тях. И вчера ми звънна един познати казаха, отиваме към Халкидики, кой от трите ръкава да хванем за по-ефтино? Викам, и сега който и да изберете, ще хваните средния. Средния. Добре, а някакви други такси ще въвеждате ли, освен такса за спиране по островите? Не, Демек, да. Имаме различни идеи. Например, такси дзидзики. 5 евро, ако консумираш дзидзики, 200 евро. Ако не консумираш, сещаш ли се? Не го разбирам логиката на това нещо. Обаче, в Гърция се го разбереш. Крайна сметка, вие с тия такси няма ли да изгоните туристите?
Колко да ги изгоним? Къде ще ходят? Къде? Ще отидат в България, ще изкъпят на българско Черноморие и пак ще дойдат. Защото при нас се изпиват за гръцките морски дарове, а по българското Черноморие бягат от българските морски дарове. Български морски дарове, сещате ли? Добре, не искам да се сещам. Скъпо ли е в Гърция, кажете ми? Първо мислех, че е скъпо, обаче видях един от вашите сценаристи в Гърция и си викам, явно не е толкова скъпо, щом е дошъл сценарист. Накрая обаче се оказа, че той е дошъл в бригада да бере портокали. Роската! Много е работлив Роската. Много работлив. Кефти, бетон да ти бъде, кефти, портокали ще бере. Той Всичко дай му прави. работа на него. Така е. Всъщност, какво ви води вас насам в България? Туризъм. Петролният туризъм. Днес си заредих пълен резервоар. Мислих да седна на някой капанче, да хапна пързена цъца, обаче отказах. Казва се цаца, не цъца. Да, ама като видиш цената, вече става цъца. Моля ви се, пак с пешехизми излизате тук. Кажете ми, как реагират туристите на по-високите такси? Как? Един вика, ужасно е, със спиране на Сес острова, круизът ми стана колкото една супа в Банско. Между другото, оня ден реших да пътувам с круиз и на един остров чух някой, ама да вика като карпатски вълк да вие. Вие, здраво, викам си, тия такси наистина май се отразяват зле на туристите. После обаче видях, че Диана Габровска снима новия си филм с двама африканци. Диана Габровска. Всичко има в Гърция. Знаем, че тя беше първата порно актриса българска. Преди това беше кандидат кметица на Момин проход. Т.е. да. Но това, което аз съм гледал с нея, проходът ти никак не е Момин. Момин, да. Даже съм сигурен, че в нейния проход е имало много по-голяма сец, отколкото във Върбийския проход. Сега, айде да не влизаме в такива подробности. За финал, последен въпрос. Ще потвърдите ли този мит, който битува в България, че гърците са мързеливи хора? За съжаление, има нещо вярно. Онзи ден отидах до вилата ми, която се строи в момента, и от цялата бригада, от всички, само транзистора работеше. Уважаеми зрители, военните конфликти по света зачестяват, а в една скандинавска държава са решили да вземат крайни мерки. Вижте какви са те. Дания задължава жените да ходят в казарма. Дали това може да се случи и в България, ще попитам нашия добър познат от армията, полковник Педи Кюрев. Здравейте, полковник. Здравейте. Заповядайте. Къде да седна? Не искам да ви отговарям. Заповядайте. Добре, благодаря. Здравейте, кукубенци. Норчи. Това прекрасно хуморист. Ти си Бъчваров случайно. Моля? Ути Бъчваров случайно. Да, познавам го. Защо? Не питам просто. Много добър мой приятел, но Така е хетеросексуален. Хетеросексуален е, да. Много гадно. Отвратително бих казал. Много ми е приятно, че, как да кажа, съм в това хумористично предаване. На смешно предаване с хумор.